Простатите са събрали за снимка. Филм прави, не снимка, бе. Какво ме гледа? Филм да е. Дървена дръжка. Безопасно е грамотевици, мълни и други видове. Това е новия пикел на розовия. Трябва да вземеш него за нагоре. Не, на тебе. Ти нямаш пикел. Не, аз вече не ползвам. Сивко, отказа ли ги? Thank you for laughing. Ето ръкавичките, които още се чуят дали да взема. Няма никой тук без Ти остана много време. Аз се чуя дали не взема някой от нея били. Били сигурно са на 1000 години. Да, те са свещници, голям си гъзва, има свещи на тях. Наиграх се. Гладна е кокошка. Якенце има тук. Така е. Виждате как се стягаме. Бате Гачо, бидейки суетен пред камерата, си оправя прическата. Аз искаш да си оправя. Твоята прическа не спасява в случай като рап. Как е прическа на английски, бе? Къде я знам? Haircut. Haircut-less. Haircut-less. Измисли нова дума. Оправи се косата за снимката, бе. Това път се включи след една минута. Толкова е високо от тук, че не смея да й кажа бах майка й. Ще изчакаш 2 часа на игра. Рад, не се да седи за коя снимка. Сега. Божията, бе. За светкавицата ли говорим? Дедо Господ нас снима със светкавица миналата година. Много поздрави. Чао. Аре, момчета, и да пишете. Когато го изключваш, го прибирай някъде на топло да не умират батериите.